Здрасти! Тук е Рос и сега ще ви покажа тази кукла Барби Росалка с бижута в косата от 1996 година. За съжаление куклата не е нова и, и липсват някои неща, като долната част на опашката, обувките и звездички, които се лепят в косата, също така и е корона. Основното Действие на тази кукла е, че тя има супер дълга коса, в която могат да се лепят звездички, които, както вече разбрахте, аз нямам, но сега ще ви покажа самата кукла. Барби има типичното лице за 90-те, има сини очи и на тях носи сенки в червеникаво и оранжево или по-скоро златисто. И също така носи ярко розово червило. По принцип има бритон, но е бил отрязан, за съжаление. Тя носи тези убици, които са звездички, и тя ги държи една, едно кръгче, което също е звездичка. И ето как изглежда нейното горнище, то е златисто с златисти мрежички за рамената и също така този найлон, който представлява шарени люспи. Отдолу по опашката отново е златиста, а по средата отново има този найлон, който постоянно шумоли. И също така Барби носи златист пръстен. Ето, и ето как изглежда. Тя може да се движи от главата, също така в ръцете, от рамената, също така да сяда, да си сгъва колената и да се върти от кръста. И ето как изглежда нейната супер дълга коса, която е много руса, почти перлен цвят. И също така аз си направих една опашка от плат, който е почти същия цвят. И сложих вътре пластмаса от тази, която има като на кутиите. Надявам се това е видео да ви е харесало. И ако е било така, харесайте също така, коментирайте и се абонирайте за още такива видеа.